Изключителна чест и привилегия за мен, че Иван Яхнаджиев ми подари това платно, тъй че аз съм от гордите собственици на негови произведения на изкуството. Сега продължаваме с рубриката ни «Моят живот» и днес ще си говорим за храненето и личните взаимоотношения. Наистина ли любовта на мъжа минава през стомаха и определящи ли са хранителните навици при избора на партньор? Повече по темата ще разберем от специалиста по йога и хранене Яна Данилова. Яна, здравей, добре дошла. Здравей, Криси, благодаря. Какво е положението с мъжа и стомаха? Нещо, като че ли, което като че ли е възпитавано в българските момичета още от поколения назад, че всички трябва да сме готвачки и да впечатляваме мъжа по този начин. Толкова ли определящо за личните взаимоотношения това? Не само в България, откакто свят светува, по принцип жената се грижи за мъжа, носи му уют, комфорт и му достави наслада. Знаеш, ние сме си говорили за разменените роли в живота по отношение на активност и пасивност на съответните чакри, т.е. чакрата, която осигурява на мъжа храна, подслон и сексуална наслада. При жената е активна, да, няма нищо лошо в това. Мъжът ти, когато е гладен, не е той, нали така, не е хубаво да се конфронтирам особено с него, изключително изнервени са. Но съвсем друг аспекта, в който бих искала да насочим разговора ни, днес именно наистина значението и все по-голямата всъщност значимост на хранителните навици на хората при определяне на партньорство, намиране на партньор в последните години. Ако сме, дори в когато сме в статукво на дългогодишна връзка, при промяна, знаеш, хората се развиват при промяна, например, при ориентация на жената към по-здравословен начин на живот, тя е проводника на смяна на хранителните навици на цялото семейство. Аз съм голям привърженик на закона на резонанса, където обратно на закона на привличането, всъщност еднаквите, сходните неща се привличат. Това е закона за пренос на енергия. И по-силното определя и всъщност доближава по-слабото до него. Тоест, когато двама души с различни хранителни навици се съберат по един или друг начин, винаги този с по-лошите се приближава към този с по-добрите, което всъщност е добре. Ама могат ли един мъж, който закусва кюфтета или пък паржоли, да бъде с жена, която е ориентирана към вегетарианството, да речем? Няма ли да има конфронтация лично, вкъщи? Лично моят пример, той не е тайна за никой. Знаеш аз как се храня. Моят съпруг преди години се хранеше 3 пъти на ден с месо. В момента пости, моля да го похваля. Тоест, наистина хранителните навици, когато имаш пример, когато виждаш влиянието на по-доброто здравословно състояние, примерно съхраняването на физиката, това е нещо, което влияе до голяма степен от храната. И човек, както съм казала, решението се взима отвътре. Тоест, когато човек се убеждава на принципа, на информацията, с която е залят, на самия начин, по който той се чувства, а и пробвайки друга храна, която е здравословна и вкусна, той е склонен да направи промяната. Разбира се, може да бъде и в обратния вариант. Много мъже, примерно, спортуват, поддържат активно телата си, хранят се правилно, това също се забелязва, и те привличат партньорките си да започнат да внимават как се хранят, говоря за по-младите хора. Mm-hmm. Така че наистина е заразно. И тази мода и тази тенденция към здравословното хранене, всъщност, когато се събере двойка с сходни навици, това увеличава шанса на двойката да просъществува дълго. Защото, замисли се, ние живеем с партньора си, ние пътуваме с партньора си, ние се забавляваме с партньора си. И ако имаме крайно неразбирателство по отношение на начина и на хранене, това изключително създава така предпоставка за конфликт и за неудовлетвореност на един от партньорите. А отделно, храната е доста, как да кажа, доста интимен момент. Ако си позволим да се храним пред партньора си, т.е. си позволим, примерно, си натъпчам устата с нещо сладко и да не сме в изрядна форма и да имаме нещо между зъбите, т.е. ние сме допуснали вече този човек наистина в най-интимния си свят. Разбираш, и когато си отпуснат да бъдеш себе си, а всъщност храната, ние се храним 3-4 пъти на ден, обикновено знаеш ли, че някои хора имат проблеми да се хранят пред други хора и променят начина си на хранене, когато са в социална среда. Примерно отиват в ресторант и се хранят по един начин, вкъщи се хранят по друг. Но партньора, този с когото ти съжителстваш и който си допуснал в личния си свят, той те вижда във всяка една светлина. От друга страна, може и на двамата. В двойката да е много хубаво да си хапват шоколади и вафлички. Ами няма лошо. Дори единия да е имал така стриктен режим преди може срещата. Да. Ами примерно бременността е един такъв период, в който мъжете също бременеят и определено така покачват тегло, защото жените имат
така чара да се храните изключително съблазняващо. В смисъл, когато започнеш така да се наслаждаваш на всяка една хапка и човека, който седи срещу тебе, наистина му се дояжда. Не ни остана много време днес за тази тема, но предлагам следващия път да поговорим за нещо по-сериозно, тъй като така или иначе стила ни днес на разговор беше под формата така на по-скоро светкане на лампички за двойките. За хранителните разстройства много искам да си поговорим. Една много важна тема. Тъй че другия понеделник предлагам да поговорим за това. Разбира се. Добре, аз ти благодаря, Яна, за днешното гостуване. Това е финала на днешното издание на предаването. Останете с канал 3 новините до утре, точно в 4 следобед.